Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Сезона във Формула 1, надяваме се всички, наближава. Темите, свързани с евентуалния трансфер на пилотите, някак продължават да вълнуват абсолютно всички. Въпрос на Патрик Димитров. Дали Фернандо Алонсо ще се завърне наистина в Рено, защото слуховете водят именно към една подобна развръзка? Това, което можем да кажем със сигурност, е, че наистина се водят доста сериозни преговори между Фернандо Алонсо и отбора на Рено, между Фернандо и Сирил Абитебул. Сега, част от френските медии вече обявиха, че споразумението е подписано, но има някои клаузи, които трябва да бъдат уточнени, за да бъде то официално обявено. Част от тези клаузи, разбира се, са свързани с заплащането на Фернандо, дали то ще се извършва под формата на предоставяне на рекламни площи за неговата компания Кимоа, дали под някаква форма Фернандо ще се ангажира с една ръководна бъдеща позиция в отбора, която също да бъде фиксирана още от сега. Много, много детайли има, които все още според мен не са уточнели. Едва ли споразумението е подписано във Формула 1. Никога нищо не е сигурно, докато в крайна сметка не бъде официално обявено. Има два подхода някакси към цялата тази ситуация с трансфера на пилотите в момента. Единият подход е този, който избра Ферари да обяви своите пилоти за 2021 година, още преди тази година шампионата да е започнал. Нещо, което е доста интересно. От една страна се създава едно до някъде вътрешно напрежение, може би, между настоящия им пилот Себастиан Фетел и отбора, между Карлос Сайнц и Макларан, тъй като и двамата ще напуснат, до някъде между Даниел Рикьярдо и Рено, защото и Даниел ще напусне в посока Макларан. Но от друга страна пък, специално за Ферари, вече ситуацията е много изяснена за това какво ще се случва с отбора, т.е. те няма изобщо да разфокусират своето внимание към подобни преговори. Другия подход е този, който има при Рено, които обявиха, че няма да кажат името на заместника на Даниел до, може би, началото на сезона, първата фаза от сезона, да видим европейската част от него, и Мерцедес, които пък отлагат дори началото на преговорите между отбора и голямата звезда Льюис Хамилтън, Валтери Бота също в една странна позиция. Да видим кой подход е по-успешен, кой подход ще даде повече резултати и в самите състезания, защото пък всички тези преговори, съчетани с огромното напрежение, което ще има около състезанията, могат да имат и негативен ефект. Да видим кой ще бъде по-прав в начина, по който ще ръководи отбора си, ще го движи. Та или иначе, темата Фернандо Алонсо и евентуалното му преминаване в Рено според мен остава отворено. Аз съм така почти сигурен, че наистина не всичко е решено в тези преговори. Това, че Фернандо е на 40 години, не знам също до каква степен има влияние в тези преговори, до каква степен той самия е амбициран да се върне във Формула 1, да работи за изграждане отново на един, в крайна сметка, нов автомобил за 2022 година. Дали не е по-добър вариант да бъде ангажиран един стабилен, вече така доказал се пилот, като добър тимов състезател, като Валтери Ботас. Да видим в крайна сметка какво ще се случи, но всички тези въпроси, цялата тази конфигурация от различни възможности, пък правят спорта също толкова интересен, колкото и самите състезания, онова, което очакваме като развитие в техниката, още буквално в първите стартове, колко ще са различни колите от онова, което видяхме по време на зимната подготовка, и добавяме към целия този микс и сложните преговори между звезда като Фернандо Алонсо и Рено. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.